Здравейте, аз съм THBOG и днес ще ви покажа как да си направите мини котлон, който да може да задържи топъл вашия чайник за кафе или за чай, това няма значение. Така, трябва ви едно кенче от кола, от пепси, който да отбира, ако ще да е. Една свещ, както и един нож. И мисля, че друго не ви трябва. Така, като за начало, взимайте кенчето и една книга. Поставяте кенчето и с ножа трябва да се отбележите къде ще режете. Ето мен ми се пада ето тук. Сега само да го отбележа. Ето така трябва да го отбележите. Сега ще го изрежа. Така, изрязахме го. Това не ви трябва. От тук трябва да махнете ето това. Това отвратително нещо, което мога да се порежа. И от другата страна това. Така. Така, сега да проверим дали свеща ще стане тук. Да, ще стане. Обаче, аз думам така, няма ли да е по-добре да го направим? Не, ще няма да е по-добре. Добре, сега ще пробвам друго нещо. Изреждате дъното на кенчето. С ножа правите отстрани един разрез, както я показвам. И от другата страна, и от другата страна правите още един. Извинете за това, просто много тъпо съм закрепил камерата. Или по-точно моя приятел много тъпо закрепил камерата. Така, тук има леки изкривявания, трябва да ги правим. Не знам кой в кой ще влиза. Дали не е по-лесно, като влезе това? Така, да направим един разрез. И накрая се оказа, че разрезите по другата кутия нямаха смисъл да ги правим. Така... Shit. What? Добре, тук трябва да държим maybe тази част. Maybe трябва да държим нещо. Ей, така трябва да го отрежем. Явно ще стане по-лесно. Като се личи. Ей, готово. Така. И какво сега трябва да го отворим и да слагаме свеща. Не е ли по-добре да изкривим първо дъното? Така, с помощ, че обърнете дъното
към другата страна. Ето виждате. Така, като сложим сега същата, така, и да видим колко място ще остане. Още често пепа. О, да. Това е супер. Така, сега само остава да запалим същата. И така, ето го. И окончателно това е. Виждате. Хубаво е да сложите нещо отдолу, защото пари. Принципно е много яко. В някой друг епизод мога да ви покажа как да използвате кенчето и по друг начин. Така че, ако искате да повтаряте, си съберете кенчета, за да може да гледате просто. Благодаря, бях TechBlog и до скоро виждане!